Здравейте, в това клипче ще ви покажа как да се направите ето това цветенце, което на английски се нарича лили, а на български е лилиум крем или крим. За целта ще ви трябва квадратно листче хартия. Можете да ползвате оригами хартия, като в моя случая, или всякакъв модел хартия, както и тези забележки, които се продават в магазините с различни цветове. В принцип хартията за оригами е цветна от едната страна и бяла от другата. Моята е на точки, но нека приемем, че това е бялата страна. За тези, които са с разноцветна хартия, започвате с цветната страна нагоре. И първа стъпка е разгънете по двата диагонала. Така. След това хващате двата диагонала и ги събирате заедно, като целта е да се получи ето това триъгълниче. Изглаждате по средата и след това обръщате на другата страна. Така, отново изглаждате. Сега разгъвате и обръщате обратно, като държите за центъра тук, с палците. И подпирате център. И така четирите ъгъла се събират на едно място. Само ги изравнявате и леко приглажите тези страни. Това също е основата за много други модели, като например дракон, жираф и какво ли още не. Ето тук се ъглите. Сега гъвате този лист нагоре и го сплескате ето така. Изглаждате краищата. Бръщате от другата страна, изправяте тази част и отново я сплескате към център. Изгъвате това наляво и правите също с останалите две. Стърчащи краищата, сплескате ги надолу и изглаждате. Изгъвате това наляво и това отива надолу. Ето така. Сега целта е да сгънете този край и този към център. Изгъвате. Тук, понеже имате 4 пласта хартия, внимавайте да сгънете само най-горния. От тази страна също. Сгъвате навътре. След това разгъвате и повдигате този лист хартия. Сега отново сгъвате по сгъвките, които току-що направихте навътре. И тук правите това триъгълниче, като срещате двата края на хартията. След това го оставяте надолу. Обръщате другата страна и повтаряте. Сгъвате към центъра. Отваряте, повдигате това. Сгъвате краищата обратно. И отново срещате другите два също положени тук в център. Ето така и го оставяте надолу. Сега отваряте тази част от съдвечки. И се получава същата част. Сгъвате към център. Отваряте, прибирате навътре и срещате двата края в триъгълник, който след това отива надолу. Стана още една част, отваряте нея и повтаряте същото за четвърти път. Така.
ще разгълват един пласт хартия наляво, за да се появи чистата част, а не тази с триъгълника. Обръщате от другата страна и сгъвате един пласт наляво отново. От двете страни имаме една хванща. Тук са разделени краища, тук е се среща всичко. Сгъвате тази линия към центъра, за да се получи нещо като дръжка. Или по-скоро да се оформи светенцето. И от двете страни. Връщате обратно. И правите същото нещо и тук. Сега тук отново са два пласта. Отваряте тях. И отново към центъра. Двете страни. Остана още едно място. Ето тук. Отваряте. И ги изгълвате навътре. Ето така. Сега разтваряте цветчетата отгоре. Можете да използвате химикал или някакъв друг цилиндричен предмет, да ги извиете леко. Така изглежда по-добре. Ето така. За да стане по-ефективно и по-красиво, можете да направите двечки и да ги сложите едно в друго на кръст. Ето така, просто ги мушкате и цветчетата се препокриват. Просто натискате, ето, това беше, готови сте.